Когато трябва да отида до друг град, искам да е на аванта. Няма да е с рейс от влака или с надяда от трабанта. На стоп да пътувам, решавам и на първата отбивка заставам. Наближава тир, стигам палец с надежда да ме вземе. Той ме подминава, а на мене не ми дреме. Има цяла колона от коли, все някой ще ме качи. Ръката ми омалява, а на пътя кола след кола минава. След 25 минути чакане на тая жега ми спира бит, стоп бе омега. Вика ми, айде качвай се младеж. И аз на стоп много пътувах като бях тележ. Стопа беше лесен и разговорът по пътя беше интересен. След час и половина стигнахме в Стара Загора. Слязох и благодарих на шофьора. Една автогара, видях билети да си купуват двамата панара. Вместо да пътуват на стоп, си даваха парите. Явно нямаха мозък в главите. Стопа е велико нещо. Ще те качат без значение дали е студено или е горещо. Най-важното е, че е безплатно. Нищо, че понякога чакането е неприятно. На стоп най-много съм чакал час и половина. И за мой късмет един приятел мина. Беше в същата посока, имаше място да ме вземе. Можеше да чакам още много време. И така за мен стопа стана ежедневие. За мен и моят приятел Гошо пътуването на стоп е единственото решение. До близките градове ни качваха лесно. Да ходим до Търново и Севлево вече ни е безинтересно. Един ден на стоп тръгнахме и в София се озовахме. За 5 часа и 13 минути стигнахме. 4 стопа сменихме.